Огромно ледено кълбо се появи мистериозно пред бивше военно поделение в Чехия. Никой не може да обясни как ледената топка е кацнала без никакви следи около нея и какво прави там посред лято. Кълбото е със съвършена кръгла форма, с диаметър около 2 метра и тежи няколко тона. По чешките медии вече се появиха най-различни теории какво може да е чудото. Послание от извънземни, приумица на местни шегаджии или природен феномен.